Дори любимия ученик Йоан, който най-пълно отразяваше образа на Спасителя, не притежаваше природата на красотата на характера му. Нека да се помолим в началото. Скъпи Татко Небесни, отвори ни умовете да можем да разбираме Твоето Слово и помогни сега да осъзнаеме тези важни истини, които ще са ни необходими, за да получим сила от Тебе, за да живеем този свят живот, за който се молим. В името и услугите на Христа. Амин. Той без не само човек, Христос, обичащ да се самоизтъква, не всъщност Йоан, а обичаш да се самоизтъква, амбициозен и честолюбив, но и буен, прибързан, злопаметен, когато биваше обиждан. Не случайно Библията ги нарича синове на гърма. И тези неща са взети всъщност от Библията, от самия текст. Какви решения са взимали и в миналото, и какво се е говорило за тях, и превода на самите имена, нарицания към тях. Обаче, щом божественият характер на Христос се разкри пред него, той видя собственото си несъвършенство и това познание за Бога го смири. Това трябва да се случи при всеки един от нас. Като осъзнаеме нашето несъвършенство, да потърсиме там, където наистина можем да получиме една съвършена помощ. Силата и търпението, могъществото и нежността, величието и смирението, които наблюдаваше в ежедневния живот на Божия Син, изпълваха душата му с възхищение и любов. Ден след ден сърцето му се приближаваше към Христос, докато най-сетне изгуби от погледа си собственото аз. То се стопи в любовта на неговия Господ. Гневливия му и амбициозен нрав се поддаде на оформящата сила на Христос. Тази сила на Христовата любов заработи, изработи преобразяването на неговия характер. И тя е, която може да подейства и в нашия живот. И ние да бъдем променени по този начин, когато наблюдаваме и четеме за характера и за Христос. Това е сигурният резултат от общението с Исус. Когато Той пребъдва в човека, цялото естество бива преобразено. А не само да четем, не само да се молим, но и да допуснем Той да пребъдва и да променя в нас. Христовия дух, Христовата любов смекчават сърцето, покоряват душата и издигат мислите към Бога и към небето. След като Христос се възнесе на небесата, у последователите му продължи да съществува усещането за Неговото присъствие. Това беше лично присъствие, изпълнено с любов и светлина. Исус, Спасителя, който беше ходил с тях, беше говорил и се бе молил заедно с тях, който бе вдъхновявал надежда и духа в сърцата им, бе взет от тях на небето, докато вестта на мир все още бе на устните му. Когато облакът от ангели го приемаше, звукът на неговия глас долетя до тях. Ето, аз съм с вас до края на света. Той се бе възнесъл на небето и в човешки образ. Знаеха, че този, който продължаваше да бъде техен приятел и спасител, сега се намира пред Божия престол. Не Дева Мария, не някой, който да било, но самия Христос е наш застъпник, наш приятел, горе на небето пред Божия трон. Че неговите чувства към тях не са се променили. Той все още се отъждествяваше с страдащото човечество. Той представляваше пред Бога заслугите на собствената си скъпоценна кръв. Представяше. Показвайки на ранените си ръце и нозе, възпоменание за цената, която плати за своите изкупени. Знаеха, че се е възнесъл на небето, за да им приготви място и че ще дойде пак, за да ви вземе при себе си. Представете си, отивате в някаква държава и се запознавате с едно момиче и казвате, сега не мога да те поканя в нас, защото все още живея при родителите си и всички тези неща още не са уредени. Но отивам да построя една къща, сега може би не да построя, да
купя и да я ремонтирам. И след това ще дойда и когато се оженим, тогава ние ще живеем на това място. Точно така можем да си представим и Христовото отиване. Той отива, за да ни приготви нещо, за да бъде за нас по-добро това нещо. И след това ние да присъстваме на тази сватбена вечеря, когато ще сключим завет за винаги, за цялата вечност с Него. И ще пребиваваме на небето. И от този момент всичко ще бъде абсолютно сигурно в нашия живот. Няма да има никаква несигурност, няма да има никакви заболявания, няма да има раздяла с хората, които обичаме. И най-вече няма да бъдем под грях и няма да бъдем разделени от самия Христос. Каква невероятна надежда! Нека да се помолим в края. Господи, благодаря Ти за тази огромна надежда, която ни даваш. Благодаря Ти за любовта, благодаря Ти за търпението, благодаря Ти за безкрайната Ти грижа. Много Те моля, помогни да държиме в ума си всеки ден Твоето присъствие. Да мислим за Тебе, да се молим на Тебе, да пребъдваме в Тебе, да четем Твоето Слово и да изучаваме Благия Ти характер, преобразявайки се от сила в сила. Много Те моля, Господи, дай ни тази небесна сила, която се нуждаем. Давай ние постоянно, според нашите нужди в ежедневието ни. В името Исус Христос се помолих. Амин. Амин.